Египетските пирамиди крият толкова много тайни, че е трудно да си представите колко са много. Но какви са тези сигнали, които египетските пирамиди изпращат на всеки 10 години? Откъде идват, кой ги създава или по-точно кой ги изпраща? За всичко това ще разберете днес в този видеоклип. Аз съм Айхан Инфая, приятели. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че видеоклипът ви е бил интересен, образователен и забавен, бих се радвал за един лайк, един коментар и защо пък не е абониране с камбанка. Качвам по 3 видеа всяка седмица. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Има много мистерии и теории около египетските пирамиди. Много изследователи са убедени, че представители на високо развита цивилизация са участвали в изграждането на пирамидите, а някои са напълно сигурни, че пирамидите са построени от извънземни. И сега египетските пирамиди периодично контактуват със своите строители. Но как се случва това? В това видео ще разберете. С вас е Айхан Инфая и в това видео ще ви разкажа какъв сигнал изпращат египетските пирамиди веднъж на всеки 10 години. И също така ще споделя за други мистериозни сигнали, които ще ви впечатлят. Много учени многократно са се чудили защо най-старите пирамиди са построени дълбоко в пустинята, защото би било много скъпо да се носят всички необходими строителни материали, които включват не само варовик и пясък, но и гранит. Има доста забележителен факт за гранита, между другото. Гранитните скали са способни да съхраняват голямо количество информация и могат да се използват за конвертиране на енергия. Освен това, гранитът е рядка скала, която съдържа кристален кварц в състава си. Външният материал е от пясък, също съдържа голямо количество кварц. Кварцът от своя страна е уникален минерал, който генерира електричество. След като са изследвали тези свойства, учените са успели да предложат нови теории. Една от тях гласи, че масата на пирамидата се притиска върху себе си и по този начин създава постоянен електрически ток. Още по-любопитен факт за учените се оказва, че когато погледнете пирамидата отгоре, може да видите, че камъните са положени в спиралата и изглежда сякаш са навити. Изглежда, че дизайнът на пирамидата не само не е случайен, но също така е създаден, за да приложи определени цели. Според една теория, пирамидата на Хеопс е устройство за света на звездната комуникация. И самите пирамиди не просто са насочени към съзвездието Орион. Това е направено специално, за да се почете паметта на боговете, дошли от това съзвездие в древността. Може би тогава Земята е предизвикала толкова голям интерес сред извънземните, че те са решили да оставят следа под формата на комуникационно устройство. Според версиите на много учени, пирамидата на Хеопс е станала такъв обект, че предположенията се потвърждават не само от изследването и анализа на материалите, от които е построена пирамидата, но и от нейната вътрешна и външна структура. Струва се да се обърне внимание на вътрешността на пирамидата и нейната вдлъбната част. Инженерите казват, че това много напомня на дизайна на сателитната антена, но наистина ли изследователите имат сериозна причина да излагат всички тези предположения? Разбира се, на теория това всичко може да се окаже невярно, но е факт, че съвременната цивилизация сравнително наскоро се сблъска с активност в пирамидата. Инцидентът се е случил през април 2002 година. Късно през нощта обикновен пастух се е подготвил за обичайния ритуал преди съня. Подготвил се леглото и вече е започнал да заспива, когато внезапно го е събудил пронизателен звук, подобен на смилане на камъни и желязо. Мощният лъч светлина на краят на лъча не се е виждал. Той е отишъл далеч в звездното небе. След няколко минути същото тракане се е чуло отново и лъчът моментално е изчезнал. Настъпила е пронизваща тишина и след известно време египтянинът е видял мъж с огромен ръст, който е излязъл пред пирамидата, минавайки откъдето просто нормалните хора не биха могли. Пазачите също са реагирали веднага, но той е изчезнал. Тази нощ е била придружена от поредица от последвали странни събития. След около половин час полицейският отряд веднага е пристигнала на мястото в Гиза. Веднага след това са дошли и разузнавателните служби на Египет, Мохабар. След известно време е пристигнала и въздушна помощ. Няколко хеликоптера, които са били въоръжени с войници, кацнали са по заповед на един от представителите на специалните служби. Войниците са обградили пирамидите и околността. Всички те са били заинтересувани от това какво се е случило с пирамидите. По телевизията на следващия ден е излязла кратък репортаж за събитията от снощи. Медиите са представили тази история като студентско хулиганство. Група млади тинейджери са се изкачили на пирамидата през нощта и са решили да се забавляват, като организират светлинно шоу с мощни фенери. Полицията бързо е пристигнала на място и ги арестувала. Дали да вярвате на тази версия или не, всеки решава сам за себе си.
Информация от властите все още е нямало, но на следващата сутрин американското посолство се е обадило на египетското министерство на външните работи и са предложили своята помощ за разследване на този случай. Разбира се, подобно упоритост от страната на САЩ се обяснява, че американците почитат дълбоко и уважават историята на Древен Египет и не биха искали да загубят толкова много ценно историческо културно наследство. По-късно, на 15 април е станало известно, че цялата работа в Гиза е спряна, но след известно време американски археолози са започнали да извършват някаква работа. Не се знае как точно им е било позволено да изследват пирамидите, но има предположения, че парите са решили всичко в тази история. Но има и втора версия. Тя е, че египтяните са влезли в сътрудничество с американците, тъй като те са имали най-новото усъвършенствано оборудване. По-късно изследванията им все пак са спрели и американските учени вече не са могли да бъдат в затворената зона. Известно е, че по време на археологическите разкопки е открит удивителен артефакт, който египетските специални служби са иззели от американците. Не е известно точно какъв вид артефакт е било. Знае се само, че вероятно е от извънземен произход, тъй като е бил намерен на върха на пирамидата на Хеопс след инцидента. Те говорят за факта, че пирамидите са гигантски предавател, приемник от дълго време. Обаче все още не е ясно как се включва и защо. При това положение съвременната наука все още не е регистрирала подобни лъчения. Може би скоро ще видим отново тази древна сграда в действие и най-накрая ще разберем защо е построена. Какво мислите? Могат ли пирамидите наистина да служат като предаватели или истинската им цел е нещо друго? Споделете вашето мнение в коментарите и гледайте по-напред. Очакват ви най-вълнуващи и интересни сигнали, които някога сме получавали от космоса. Фиксираният радиосигнал от космоса. На 29 април 2019 година радиотелескоп в Австралия е бил насочен към най-близкият ни галактически съсед, звездната система Алфа Кентавър или по-скоро Проксима Кентавър, малко червено джудже, което е около 8 пъти по-малко от нашето Слънце. В този съдбовен ден учените може да са записали първото доказателство за съществуването на интелигентен извънземен живот, сканирайки Проксима Кентавър в търсене на признаци на изригвания. Радиотелескопът на обсерваторията Паркес е записвал нещо съвсем различно. Нещо уникално е било скрито сред радиосмущенията. Теснолентов сигнал на честота от 982,02 МГц. Освен това, сигналът е записан за 5 половин-часови сесии. На това основание учените са заключили, че сигналът е уникален и потенциално с извънземен произход. Космическите феномени почти винаги са произвеждали широколентови сигнали и въпреки че е известно, че само хората използват теснолентовите радиосигнали. Освен това се повтаря не веднъж, а няколко пъти. Сигналът е открит от изследователите, работещи като част от програмата Инициатива, насочена към откриването на интелигентен извънземен живот. Тази програма включва изследване на повече от милион звезди в нашата галактика и дори повече от 100 галактики извън Млечният път, тъй като извънземните може да се опитват да комуникират по други начини, различни от радиото. Тази програма също използва особено чувствителни телескопи за търсене на лазерни сигнали сред светлината, излъчвана сред милиони звезди. Загадъчен сигнал от космоса. В началото на 2020 година канадски учени, които са провели експеримент за изследване на интензитета на водорода, са публикували статия, в която са обявили интересно откритие. Открили са сигнали със специална честота, които се появява приблизително на всеки 16 дни. Тези бързи радиоизбухвания са внезапно големи импулси на радиация, които избухват някъде извън нашите галактики. И въпреки че продължават част от секундата, те консумират огромно количество енергия, милиони пъти повече, отколкото нашето Слънце излъчва. Представете си, че стоите на покрива на вашата къща и на разстояние от 1600 метра вашият приятел ви вика здравей, за да ви сигнализира. Помислете си колко силно би трябвало да вика, за да го чуете. Сега си представете този сценарий на комуникация, увеличен с милиарди или даже трилиони пъти, и ще получите представа колко радиация трябва да излъчи този сигнал, за да могат нашите радиотелескопи на Земята да го открият. Изненадващо откритият сигнал е доста стабилен. След една година наблюдения, изследователите са успели да потвърдят, че той има отчетлива структура, според която в продължение на 4 дни сигналът е издавал един или два изблика на всеки час, а след това е затихвал за 12 дни. След едно известно време отново се е появявал. На 16 септември 2018 година
До 30 октомври 2019 година 28 отделни групи от сигнални изблици са били регистрирани. Някои учени вече са изложили теория за произхода им. Такава периодичност може да бъде причинена от гравитационното влияние на някой съседен обект. Според друга версия, сигналите могат да бъдат периодично блокирани под въздействието на приливните сили на черната дупка. В самото начало на септември 2019 година в една авторитарна астрономическа публикация се е появил доклад. Група астрофизици от университета в Сидни са заявили, че учените са записали мощен радиосигнал от неизвестен източник, разположен на кратко разстояние от центъра на нашата галактика. Наблюдавайки го в продължение на няколко месеца, изследователите са записали неговите характеристики. Сигналът на честотата е била 888 МГц, но се е оказало много неразбираем. Излъчвал е радиовълни в продължение на седмици и след това бързо е изчезвал. Когато астрономите са откривали такава радиация, те са започвали да сканират тази област от пространството, за да определят какъв вид обект е – звезда, черна дупка или нещо друго. Направили са го този път, но се е оказало, че мистериозният източник не излъчва рентгенови, не инфрачервени лъчи. Учените не са бързали да направят изводи. Те само са декларирали, че все още не разбират с какво си имат работа. Може би този източник принадлежи към напълно нов клас космически обекти, които все още не сме наблюдавали. Астрофизиците като цяло са предпазливи хора и изключително рядко прибързват да правят изявления в тази област. Някой от вас знаеше ли за тези радиосигнали, уловени от космоса? За случката с египетските пирамиди? Долу в коментарите споделете вашето мнение. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар, за мен това е удоволствие. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеоклипове. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е мой плейлист с всички интересни качени видеа от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!